Здравейте! Както знаете, аз снимам канал и сега ще ви покажа как игра с сестра ми на хак на Майнкрафт. Ето я, тя е тук долу. Как да лето? Не можеш да летиш. Аз съм с хак. Абе, Иначе ти не можеш да летиш. тапачо. Тихо! Тапачо, бе. Добре, сега ще ви покажа как аз живея с хак. Ето, хака е много лесен. Казва се MKP Masters. Сега искаш ли ти направя батут? Да! Окей, сега ще направя един батут на сестра ми. Секунда само да взема материалите. Айде ще е розов. Не. Син. Розов. Син. Розов. Зелен. Розов. Жълт. Розов. Червен. Да. Червен. Добре, при сестра ми става трудно да се разберем какъв цвят да е, но ето вече се разбрахме. Очудваш се на батута ли си? Не знам къде. Ей, тук е голямо едно нещо. Червено. Да, е това. Не го чупи. Що го чупиш батута? Що слагаш червен? Еми, за да стане батута. Бегай! Бягай, бе. Пази се. Ето, мръдна се. Не ги чупи. Искаш ли батут? Да. Добре, значи спри да ги чупиш. Куфови. Добре, сега ще построя небостъргач за Сиана, за сестра ми, под който да се качва. Не чупи. Аз имам такива. Сега вземи червеното и го направи пак. Както виждате, аз строя нещо, тя го руши. Всичко е така. При нас дамата. При вас не знам как е, но при мен е по този начин. Аз строя, тя руши. Аз строя, тя пак руши. И ето, казвам ви, ето всичко руши. Сега не руши кулата си, Яна. Нали искаш да скачаш на батута? Аз, Яна. Да, но сега искам да скоча. Чакай, още не е готов. Няма стълби, по които да се качиш. Сега ползваме хака. Не ми трябва това. Чупиш. Ти чупиш батута по средата. Сиана. Може да ми сложиш части още такива? Не ще падаш във водата. Моля те. Добре, да. Чакай, с какво търсех? Добре, сам това. Аз съм невидим, Сиана. Виждам те. Ето пред теб съм. Да. Аз съм ето тук, Сиана. Обърни се и ще ме видиш. Да. Не съм аз! Не убивай тъпия среден, бе. Къде си на те пустове? Аз съм невидим. Сега тук го правя това. Аз съм навсякъде, Сиана. Абсолютно навсякъде. Къде ти за сега? Добре. Взимам Няма да пръчки. играя. Не, Сиана, моля те, играй. Още малко. Докато свърши клипа. За
За жало сестра ми се махна. Ще продължа клипа сам. Поне искаш ли да скочиш на батута? След малко ще е готов. Добре, ще скочим. И с малко убеждение става. Мале, нямам място. Само нещо ще трябва да става. Добре, оставям книгите, не ми трябват... Опа, не ми трябват книги. Опа, трябва ми. Това не ми трябва. Това също, това. Къде са батутите? Чакай. Къде са стълбите? Сега ще изчакаш, още няма стълби. Това не ми трябва. Това ми трябва. Това не ми трябва. Това. Опа, добро, по-бързо. Само една ми трябва. Добре, готово. Добре, бе. Сега взимаме стъбите и отиваме да й правим бътута на сестра ми. После искаш да те кръста Харли Куинсиана. Да! Не искам. По-дълго да иде. Харли Куин е много дълго. Харли Куин. Ами това е със стълбите, къде са? Ето ги. Аз ще скоча. Ето виж Сиана, скачам. Върху теб съм. В теб съм. Усещаш ли? Виждаш ли, че съм в тебе? Да. Ето виждаш ме. Удрям те. Ти не ме виждаш. Аз те. Ти не знаеш аз къде съм. Ей, не може да стигнеш до тук. Защо целя свък? Кротни се безпринен на място. И... Бум. Оле! Кой се съм? Падам в водата. От моите стрели. Може от стълбите да се кача и да скоча? Не. Трябва да спим. Сега аз влизам да спя. Като... Ти влизаш да спиш, аз е до нас. Защо ми видиш меч? Видиш ли ме? Ето тук пред теб съм. Да, виждам. Съдълдим. Аз легнах. Легни. Аз те виждам от ме. Виждаш ли ме? Няма да ме видиш. Опа, убихте. Ето тук са всичките неща. Готово. Може да се видя как се Ой, тук имаш. как съм синя. Тук имаш още. Ти нямаш нищо. Показах ви всичко. Показах ви едно малко село, което си изтеглих. Ако се страшистки леко. Добре. После ще си оправя къщата. Това беше за днес, за този клип. И ви благодаря, че ми гледахте клипа. Моят канал се казва Косио Димитров. Ако искате, абонирайте се за мен. Добре, голям чудо. Ако искате, абонирайте се за мен, но мога да ви кажа някои други приятели от моя клас и тяхните канали, примерно Краси Димитров, Краси Христосков и Ники Илиев. Не помня как на другите им се казаха. Но както и да е. И чао от мен.